Здравейте! В днешното видео бих искала да разгледаме въпроса защо приемането на 1200 калории дневно води до блокиране на отслабването в дългосрочен аспект и показва само кратки едномесечни резултати. И в края на видеото ще разгледаме как да прилъжем организма, така че да имаме малко повече калориен прием, а съответно той да усвоява 1200 калории и да правим отслабване. Първият аспект. Защо не би следвало да приемем 1200 калории на ден? Много просто. Защото най-основният ви метаболизъм в никой случай не е по-малко от 650-700. Остават ви едни нищожни калории на фона на това, че през деня ще бъдете физически активни. Доста хора допускат и грешката да имат изключително интензивна физическа активност и въпреки това да са на 1200 калории на ден. Първоначално ефектът за отслабване е супер вау и след това спираме до там. Особено голяма грешка е, ако в тези 1200 калории пропускате закуска, нещо, което също често се прави. Вкарвайки организма си в този стрес режим на работа, 1200 калории дневно, всъщност ние не постигаме нищо друго, освен да накараме щитовидната жлеза да работи в хипофункция, за да може да изразходва по-малко енергия нашият организъм. По този начин не е изненадващо, че след месец, 2 или 3 супер вау ефектът на отслабване спира. Поемайки малко повече храна, веднага се качват килограми, които обаче, забележете, вече са за сметка на стопената мускулна маса и автоматично се заема от мазнина това място. По този начин става още по-трудно отслабването за напред. Как да прилъжем организма да приема 1500-1600 калории, а същевременно да усвоява 1200. Това нещо постигам в моята практика с хранителна добавка, която се приема преди хранене. Обикновено преди двете най-богати хранения за деня. Около половин-1 час преди това. По този начин, от една страна, ще имаме по-изразен калориен дефицит, т.е. печелите около 300-400 калории, които иначе биха се залепили като килограми. А същевременно избягваме тялото да влезе в стрес режима на работа, който се случва при 1200 калории на ден. В случай, че искате по-бързи ефекти за отслабване и нямате възможност да прилагате много интензивни тренировки, това е начинът да имате по-дълготрайно отслабване. Скоро!